Здравейте! Сега ще ви покажа възможността на конферентната видеовръзка. В случая сме отворили къща за гости село Костел. Къща за гости Трашливи, село Костел. Ето го. Сега тук сме, нали, трима потребители, двама трима. Така. Тук така може да се разглеждате. Приближавате, отдалечавате. Има възможност за конферентно споделяне на екрана. Ето, и сега в момента този екран се споделя на всички останали устройства. Могат да са до 10 устройства. 10 човека могат да се включат едновременно. Може да гледаме. Има възможност да се отбеляза нещо, ако искате. Тук е тези колелца, ги отбелязваме и съответно тук на екрана се получава при тях. Вратички, примерно, оранжерия, може да се зовцят, оранжерия, така. Продължаваме да въртим. Има възможност за чат. Ето, пишеме здравейте. Изпращаме и той излиза съответно на тях, не излиза чата и съответно и те могат да напишат нещо, ако искат. При спиране на споделяне на екрана вече съответно само се въртим тук за нас е. Едно само за нас. Съответно те могат да си въртят и да си разглеждат. Така. Могат да си отиват съответно. На друга панорама. Тук също може да стане. На телефона както е. Тук. Ето, примерно при споделяне на екрана. Ето е. Сега споделя този екран. И се споделя. Съответно всички виждат него. Тук пишем нещо. Пишем си нещо. Го изпращаме. Съответно тук излиза и на другите. Ето излиза на другите. Ето го тук така и на другите как излиза. Това е един добър начин да се покаже емоци с, примерно с домакина, който е, и да ви сподели своя екран и да ви насочва вниманието точно където си искате. Барбекюто, джакузито. И това е. Пожелавам ви успех. И да имате възможността да се възползвате от тази система за визуализация на вашите обекти.
Благодаря.